Шестият кръг в ФБет Лига продължава с нови два матча. ЦСКА гостува на Ботев Враца в 21:15 в търсене на първа победа след завръщането на Несто Реал Маестро начело на тима. Преди това в 19 Берое приема Славия, като старозагорци имат две победи от дома от началото на сезона. И двата матча можете да проследите в ефира на Диема Спорт.